Здравейте, добър ден на всички! Добър ден на всички свободни български граждани. Намираме се в град Търговище пред областната дирекция на МВР. Тук сме по един много интересен казус, който ще ви оставим вие да го тълкувате. За какво става въпрос? Дискриминация ли е, натиск ли е, сплашване ли е, демокрация ли е? Става въпрос за дерибейски кметове ли, или не мога да разберем и ние. Ще го оставим това на вас, преценете го вие. Така, става въпрос, накратко ще ви разкажа историята. Става въпрос за един клип, който е направен от депутата Ивайло Лазаров. Ивайло Лазаров, депутат на политическа партия Величие. Ние сме тук по негов сигнал. Господин Лазаров прави един клип в село Кошничаре. Винаги става въпрос за област Търговище. Село Кошничаре, където се показва един, как да го нарека, аз не мога да го нарека община, аз не мога да го нарека по друг начин, освен като някакъв травопост, нещо, съборена сграда, обор или както искате така го кръстете. Значи господин Лазаров влиза в този обор или община и заснема самата кочина, която е допусната да се случи благодарение на кметицата или не знаем на кой. Но при положение, че кметицата Лиляна Стефанова от ДПС ново начало е вече кмет, може би четвърти или пети мандат, да не ви излъжа, нали? Не искам да подведа никого, казваме може би. Представете си един кмет с стаж около 20 години и общината прилича на нищо. Така, влиза този депутат, заснема кочината, показва цялата истина на народа и с случайни минувачи, които са навънка и търси коментар, нали, нормално е. Минават хора и той ги пита. Така ли е общината, не трябва ли да бъде, трябва ли да бъде, и хората дават някакво мнение. Така, дават мнение, тук става въпрос за Маргарита Костадинова Маринова и Слави Димитров Костадинов. Случайни минувачи, казваме, които стават участници на клипа. Взима се интервю от тях. Ще добавим линка към интервюто в нашето описание, за да стане ясно за какво става въпрос. Там тези граждани на селото, тези обитатели на селото, споделят демократично мислене и лично мнение спрямо кметицата и спрямо състоянието на цялото село. Казват си тяхното мнение, нали, те са данъкоплатци, те са гласоподаватели, най-вероятно са и гласували за госпожа Стефанова от ДПС ново начало, но споделят тяхното недоволство. Или доволство. Нали, в демократична държава живееме, няма абсолютно никаква причина за да не може да си кажем каквото и да е. Минава се известно време и тези двама господина и госпожата биват извикани в областната дирекция на МВР Търговище, биват извикани от Мирослав Стаменов от криминална полиция. Този господин ги привиква, за да им обяснява, накратко, аз няма да цитирам, защото хората излязаха наплашени. Ние дойдохме тук с идеята те да бъдат разпитани, дойдохме тук да им вземем интервю и да си кажа за какво става въпрос. Докато ние пътувахме насам, си помислихме следното нещо. Казахме си, да, изгледахме видеото, наистина картинката е отчаиваща, ще го видите, всеки може да се убеди, на черното бяло не може да кажем, защото картинката е отчаиваща. Изгледахме видеото и не видяхме нищо нередно. Като ние си мислиме през цялото време, до този момент, че прокуратурата се е самосезирала поради някакви причини, да се надяваме добри, и иска да повдигне обвинение, евентуално да повдигне обвинение на тази кметица. Да й повдигне обвинение, евентуално за неспазване на служебните си задължения. Че не стопанисва правилно общината или нещо подобно. Ние дойдохме с това убеждение. Само че какво се получава? Излизат двамата разпитани, които ги държаха 2 часа и половина, забележете, 2 часа и половина, с треперещи гласове и ръце и отказаха коментар пред камера. Защо са го направили? Сега няма да цитираме, уважаваме, нали, тяхното мнение, не искаха да излязат повече пред камера, но може би са били сплашвани, може би им е било казано нещо, което ние не знаем. По някаква причина те не искат да излизат повече пред камера. Това е накратко цялата ситуация, която се случи. Тук мога да кажа, че аз лично съм абсолютно разочарован и ще посетиме госпожа Лиляна Стефанова от ДПС ново начало в нейното село и в нейната община, за да може да ви покажем обективно за какво става на въпрос и да й зададем въпросите лично на нея. Тя ли е подала жалба в полицията?
Полицията ли се самосезира или какво се е случило? Госпожо Стефанова, очаквайте ни, ще ви дойдеме на гости. Лиляна Стефанова, кметицата на село Кошничари, приема тук в това кметство да влеземе да видим в какво състояние е кметството. Ето, виждаме тук всичко е разбито. Нали, вратите са отворени. Я да видим тук. Секретар пише. Да, това е на секретара. А тук трябва да е кметицата. Но както виждаме, има едно топче тоалетна хартия на земята и една печка и няма никой. Сега въпросът е, тая кметица къде стои? Къде приема хората? Какъв е нейния работен ден? По колко часа работи на ден? Взима ли заплата? Може би взима. След е кметица. Сега ще се опитаме да видим някой от селото. Ако намериме, да го питаме, да ни даде отговор. И да го питаме защо е изоставено кметството и няма никой. По-рано беше по-друго. Имаше Денчо беше кмет, по-друго беше. Тя стана кмет и вече нищо не става от нея. Само заплахи. Да, само заплахи е такива. Нищо. Само измами е такива работи. С измами се занимава. Вода има ли в селото? Разбрах, че лятото нямало вода. Лятото, цяло лято нямаме вода. 3 каптажа имало. Те тяхните хора ходят, спират водата, не знам какво. А нейните хора ходят, спират водата, значи дирибействат тук. Тако се като ги държи. Значи тя е като местния феодал тук на селото, прави каквото си иска. Да. Да. Има един от търговищите ги държи. Кой държи там? Хамди Лязов да не е, той да се изгърба. Той. Аха. Как му викат на него? Не Хамди. Хамди му викат. Дето е бил кебапчия на времето. Да. За него става въпрос също. Да, дето е държал там златното пиле или ко беше това. Аха.